Какво става, хора? Днес ще играем Minecraft Lamboco челенето ни епизод 2. Ако искате още такива вида, абонирайте се, лайквайте и нека да започваме. Всъщност се питате как има толкова много промени от последния епизод и истината е, че забравих да снимам втори епизод, не бях натиснал старт бутона и забравих да снимам. В този епизод си направихме тук колектинг система за нещата и ферма за сняг и ето тази платформа, където в днескашното видео ще си строим къща. Така че, ако искате още такива видеа, абонирайте се, лайквайте и нека да започваме. Нямам си представа как ще изглежда къщата, но ще видим. Нека да започваме. Така, почваме, ще строим с спрус дърво. И защото и стана, ми ще го правим извън кадър. И правим ето по този начин с сняг. Инсейн става. Така ще ни е тематиката. Надявам се да стане нещо. Мисля къща да е двуетажна. Така, тук вече ни е вратата. Вратата ни ще ето тук. От тук ще влизаме в нашето хубаво имение. Не мога преценя харесва ли ми, понеже и заради слабовете, но слабовете ще ги оправим. Това тук ще е нещо като балконче. Най-вероятно. За сега така се сформират нещата. Така, е така горе-долу ще изглежда вънка къщата. Първият етаж само. Вторият етаж го почваме. За целта трябва да си направим стълби. Вторият етаж ще го правя... Няма да е на таймлапс този път. Вторият етаж ще го снимам как ще го правя. Да стане по-дълго видео. Тъй, стълбите трябва да почват, не знам, май от тук. Пример. Ма трябва да са единични, защото иначе горе-долу нищо няма да стане. Всичко е точно. Малко детска стана къщичката. Мънинка, но... Живи и здрави да сме. Аз колко направих бая слабове, да. Мисля, че даже ще са и предостатъчно. За втория етаж не съм измислил никакъв дизайн. Ще го мислим на място. Всъщност, то тая къща не е толкова малка, бе. Смисъл е тия две неща, като се махат, защото те изглеждат много големи. И горе-долу всичко става точно. Така, ето ни го пода. И... трябва да смислим светлина, защото иначе лошите идват, ама те още няма да дойдат за сега. Почваме втория етаж. Не беше много хубава идея да се стъмни, но важното е да сме живи и здрави. Така, тук ще го продължим ето по този начин. И тук ще има еклона. Правиме си ето по този начин. Не е много хубаво да се стъмня, защото нямам легло и ще стане гадно. Всъщност, щом става тъмно, е добра идея да отида да си направя супички и да осветя там малко, защото иначе лошо спамват се крипъри и все едно не сме правили нищо. Правим си купички да се наядем. Безплатна храна. Кой отказва безплатна храна? Не и аз. Така че, да видим как изглежда отстрани. Накрая ще изглежда много по-хубаво. Би трябвало поне. Така, това го продължаваме по този начин. Тавана не съм измислил как ще го направя. И покрива. Покриваш, без съмнение, ще е много трудна част. Хрумна ми идея за покрива. Останете от ограда, за да я разберете. Ще имаме прозорец. Прозорец 1, прозорец 2, прозорец 3 и вече прозорец 4. Ето го последния прозорец 5. Така, горе-долу сме готови с къщата, само трябва да направим покрив, което е най-трудната част от къщата. Така, нека да започваме и с покрива. Този покрив ще е малко труден за изработка, но все пак струва си опит. Почваме като от тук стълби, ето тук също, ето тук стълба, тук. Така би трябвало всичко да стане елементарно и готино. Това мисля, че стана готинко, това поне ще се вижда, трябва и то да стане ето по този начин. Това тук, ако го направиш, се вижда ето тук и се вижда вътрешността, така че трябва да е ето по този начин да направим схемата. Да видим как изглежда отстрани. Чакай бе. Не бе, не трябва да изглежда така. Грешка. Техническа грешка. Това трябва да стане ето по този начин. Значи, това го правим ето така, така. Сега трябва да направим страничен слой, който е ето по този начин. Това би трябвало сега да е красиво. Всичко е точно. И сега имам идея и
Останете до края на видеото да я видите. И сега ще построя леко помощна платформа. Тодър целя ще го махнем после. И още едно блокче. Така. Добре, сега продължавам с ето тези стълби. Интелигентно да стане. Кай това тук трябва стането по този начин и никой да не го вижда. Сега, като махнем тези блокове, би трябвало да стане нещо хубаво. Уж. Сега да видим, трябва да видим от тази страна, че ще качим горе. Ми не е много зле, не е много добре. Но харесва ми. Харесва ми. Има схема. Има схема. Но сега сетих, че между етажите трябва да направя ето такова нещо. Мисля, че ще стане хубаво. Уж. Би трябвало сега да е топ. Не е много зле. Даже, като гледам този покрив, даже си ми харесва. Сега трябва да го продължим този покрив и от другата страна. Другата страна, където е по-голяма и ще е много по-трудно. Но да започваме. Това трябва да започне от... Ей, тук някак. Аз ще го започна от тук. Така, надявам се да стане хубаво, да не изгрузя къщата с втория покрив. Сега правим тук интелигентната луксозна схема. Обаче, мисля, че стига толкова. Това колко стълби са? Една, втора, трета, четвърта, пета. Ще го погледнем и отстрани. Втора, трябва да се направи слабове. Трета, четвърта и пета. Ако се питате защо го продължавам над тук, другия покрив, има схема. Има схема, която се надявам да стане. Проработя, ама ми свършиха. А, не свърших. Тя стълби, ама са само 14, трябва да се направя още. Така, това са ми последните 32 стълба, които се надявам да стигна за покрива. Точно след това ще ми трябват, още ще ми трябват. Добре, няма да стигнат, но ще останат малко най-вероятно. Най-вероятно. Всъщност пък може да стигнат. Знаете ли, че май са точни? И остана само една. Добре, и втора покрив уж е готов. Това тук трябва да го оправим, но само да видим как изглежда. Да се качим тук при... Пишете име за този снежен човек то в коментарите. За сега изглежда добре, ама не е в финалната си завършеност. Така, довърших покрива извън кадър. Сега е време да направим бялата схема, къде я сложим. И с тази цел, мисля, че само да е бял ще е грозно. Мисля само. Така че може да му направи прозорец, примерно. Пример. Но това ще го направя после, първо ще го видя как изглежда без прозорец. Ама тук задължително трябва да има прозорец, защото голямо пространство без много какво се направи да е по-интересно. Това трябва обаче да стане ето по този начин, защото има място между покривът и схемата. Това ето ни е един крафтинг тейбъл, правиме си още стълби, вземаме си крафтинг тейбъл и сега мисля, че стана доста красивичко. Мисля, че всичко е точно. Трябва да сложим и прозорците. Да видим само как изглежда отстрани. То път ще си издигнем кула от дърт, на която няма как да се кача без помощта на сла. И сега, момента на истината, това е готовия ни вариант на къщата в One Block сезона ни. Тук ще живеем в следващите епизоди. Надявам се да ви харесва и ако искате още такива видеа, абонирайте се, лайквайте и айде чао!